Днеска с Викито ще ви направим Пици. пици, да, пици. Много вкусна пици. Пици. Сега слагаме топла вода. Пари. Не пари. О, Чапа. другото отиде. 7 грама мая. Мая. Слагай. Мазало правиш. Малко. Я избърши. Кух. Да, грух падна. Тай. Какво правиш, бе, тати? Чакай сега. Тай. Малко мед. Тай. Чапа. Айде, разбъркай. Става мазало. Айде, слагай брашното. Чакай, по-малко. Аз ли да бъркам? Тай. Аз ще слагам брашното и ще бъркам. Тай. Ти ще слагаш брашното. О, чакай. Ама не! Тай. Ето тука. Не може да го месим. Чакай да го изсипем. Тай. Цапа, да. О. Чапа. Браво. Ти май не искаш да се цапаш, нали? Аз да се цапам. Чапа. Айде, ела да месиш. Не. Предни си ръкави. Не. Викаш аз да се цапам. Тай. Ти ли ще чистиш? Айде. Чапа. Цапа, да. Сложи го тук в купата. Вземи го. Не. Фолиото отгоре и го оставяме да таса. Върху фурната за пица на ариете на камена плоча. Не. Слагаме малко. Чакай. Айде, разточи го. Оп. Оп. Тай. Сложи доматен сос малко. Малко. Ма не едно по едно. Така, слагай. Не на едно място. Ще ядеш ли пица? Да. Ама не я яш от... А ти си топкаш доматен сос и си ядеш, нали? Слагаме пицата в фурничката на Ариете, която може да вземете с промокод ALEX10 от ariete.bg. Много добре. Оп. Пичи. Пай. Слушай. Пай. Пичи. Амам. Ама не е така, виж, ти я направя нищо. Виж. Е така, хоп. Тай. Оп. Пари още, пари. Пай.